Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Мали и днес ще снимам втори епизод на Survival. Minecraft Survival. Да, измислих по-точно да си казвам Minecraft Survival. И този епизод продължаваме с другите неща. Окей, този епизод мисля да си направим къща. Това не знам. Не ми трябва, защото не съм намерил още копър. Така че, тук е радима. Да, първо ще си използвам Iron кирката. Се обърках. Stone кирката. После другата, защото тая Stone кирката, без това няма какво да правя с нея. Окей, да сложим още малко Iron да се пече. Едно коло ще стигне, така това и още едно копче. Да видим колко още има. Това ще се чупи. Точно сега. Като чупим печката, то ще се стане това, което ние искаме. Окей, да разгледаме. Тук има, вярно, тук има продължение на пещерата, сега ще направим малко търчуе. И да. Защо така не направим това? Окей, чупи се. Още намерихме. Тук може да има и спавнер. Няма. Кажи ми, че... Окей, това беше. Сега ще... тук е пропуснал съм Iron. Да, много Iron намерихме. Мисля, че може да си направим Iron, брони. В мен имам 11 и 16, то ми трябва общо 24. Да, 24 мисля, че ми трябваха. Чакайте сега да намерим това. Изпекал ли се Iron? Да, изпекал се. Чакайте, няма да вземам с това, аз ще вземам така. И да видим къде беше изхода. Мисля, че беше на тук. Да. На тук беше. Тук. Окей, сега трябва... тук продължава надолу. Окей, ето го изхода. Мисля да... Окей. Това нещо като равин ли е? Да, мисля, че е нещо като равин. Ще направим така, за да вземем кола. Нищо, че имаме вече един стак и 42. Пак ще събираме кол, защото може да потрябва за всичко. И да. Даже може този епизод да не направим къщата. Така че... не съм сигурен, може и да направим, защото може и да е малка тази пещера, но... Както гледам колко продължава надолу, мисля, че не е малка. Да, не е малка. Ето тук даже пак се разделя на две. Прилипче. Още едно прилипче. Окей, това много, доста продължава. Тук паднахме.
Лава. Да видим. Тук трябва да има някъде диаманти, но няма. Как трябва да падна. И да, мисля да... ето намерихме голд. Мисля... ето сапфир. Много хубаво нещо намерихме. Сега ще обера целия айрон и ще бягам нагоре. Защото е много голяма и няма как да експлорирам. Има начин да експлорнем, но не и за един още. Там има, чакай само това да запуша. Къде извира ясно, но... Не знам откъде извира, така че ще направим и така, так. Ого, това доста голямо. Окей. Мисля, че тук някъде трябва да затапим. И тук. И да. Затапихме. Водата. Тук има още някаква си вода. Тук да сложим един торч. Да съберем това. И ще бягам нагоре. Да. Аз погледнах така, за да видя това такова, каквото мислили или не. Омага, окей, това ме дразни тази вода. Окей, това много вода, много да запуши. Yes! Запуших я. Окей, сега това да съберем. И да бягаме. Толкова да съберем. Колко минути снимам? Окей, имам още няколко минути, които да снимам. Мисля тези минути да намеря пътя към вкъщи. Тук има айрон. Трябва да съберем просто 24. Ето, събрахме ги и вече няма за какво да се притесняваме. Тук има кол. Сега по-важното е да се измъкнем. Трябва да видим. Охо! Ние сме почти близо до нали това. Близо сме до диамантите на този левел, който седим. Окей, ето там. Виждам, че има. Окей, чакайте, само проверя. Няма. Окей, това е ран да съберем и да изчезваме. Да, това мисля, че вече трябва да свършим клипа. Ще свъря този айрон. Ще се опитам да изляза за 1 минута. Това не изляза. Окей, но това не е торч. Торч е. Окей, нагоре. Мисля, че да, ето. Тук нагоре. И окей. Трябва някак си да излезем. Казвам ви хора. Ето го. Мисля някак да направим някакви си стълби тук, които да се катервам. И окей, хора, мисля това да е за втория епизод на Survival. Абонирайте се за мен, харесайте клипа, дано да ви е харесал клипа и чао!